все по-малко се обръщаме назад и все по-малко чуваме гласовете на предците и мисля, че това не трябва да бъде така. За това ние направихме тази изложба, която е разположена в залите на музея, и те наистина са прекрасни и мисля, че това е най-красивото място, където до момента е била представена изложбата след София, Варна, Асеновград и така нататък. Защо направихме тази изложба? Обиколихме много села, много градове, изоставени някои напълно, други известни на всички нас, аз ще спра конкретно. И мисля, че прекусихме цялата територия от Костур до Драма и успяхме да изяснем наистина изключителни неща, което костваше доста труд и много усилия, но мисля, че няма как да представим всичко, което е останало там. А това е наследството на нашите предци, защото в голяма част знам, че в вашия град хората са потомци на бежанци от Егейска Македония. Включително самата аз съм потомка на такива бежанци и за мен е изключително важно, че имам възможност да представя тук изложбата, защото града е свързан и емоционално с моя род. Да, съм родственица на доктор Александър Занешев, който е бежанец от Воден, заедно с цялото семейство. И живял във вашия град. Той е и главен лекар на вашата болница, бил, разбира се. Така че моят прадядо е живял тук известно време, моят дядо като съвсем малко дете, има много смътни спомени. Така че наистина е вълнуващо да се намирам тук.